Дон Беген. Господин Стилов, през седмицата Константин Папазов преведе по сметките на клуба 125 000 лева. След това заяви, че няма да подава ставка като член на надзорния съвет, тъй като с това си действие под някаква форма е поел отговорност. Какъв е вашия коментар за това? Ами, като че ли тази тема да се при така доста дълго време се коментира, но за да я приключим един път за винаги, това, че Константин Папазов е поел отговорност и казал, че няма да си подаря оставка, аз не съм си оттеглил искането за оставка, но понеже забелязвам, че активността е добра от негова страна да се коментира така постоянно Левски, мога да кажа, че през тези години Константин Папазов често е бил съветник и управляващ в нашия клуб. Аз казах моето мнение, Левски що пропадна. Заради Римската империя и Левски пропаднаха заради съветници и лошо управление. Това, и двете неща важат за него. Тези 125 000 лева са така, може би не повече от 5% това, което е направил като злоуми на Левски като съветник на много президенти и изпълнителни директори, които им дигаше и паметници, и им издигахме тука. И същевременно и като управляващ. Така че все още плащаме задълженията, които са направени именно, когато се е напълно като ръководител и съветник. Така че моят съвет е да помисли сериозно да се концентрира върху баскетбол. Това е горе-долу също аз да давам на Папазов или на Сашо Везенков, ако как да се прави баскетбол непрестанно всеки ден. Почна да идва тумач.